случаят наистина е скандален. Пациентите са в шок, лекарите са втрещени от това нахлуване на въоръжени полицаи в шуменската болница. И в тази ситуация аз имам въпрос към здравния министър. Къде е той? Защо мълчи? Неговото мълчание и липса на каквато и да е реакция будят недоумение, още повече, че това вече се превръща в тенденция. Той мълча, когато арестуваха и събличаха лекари в Горна Оряховица. Той мълча, когато задържаха лекари заради издаден медицински документ в Благоевград. Сега отново мълчи. Не си ли задава въпроса, що за държава сме, след като при толкова възможности за контрол и от страна на Министерството на здравеопазването, и от страна на Здравната каса, и от страна на финансовите органи е необходимо в една болница да нахлуват въоръжени полицаи с палки и с личното си оръжие. Те практически са проверили почти всички отделения без родилното. Очакването е следващия път да нахлуят и в родилното отделение, където какво ще правят, ще проверяват дали са налични всички родилки. Това наистина е възмутително и моят въпрос към него е не само като към здравен министър, но и като към лекар. Ще предприеме ли някакво действие, за да защити лекарите от това безобразно отношение към тях? Тук се поражда един въпрос към министъра на МВР. Дали правят някакви специални обучения на полицаите за нахлуване в болници? Защото това се превръща в тенденция.